Заповядайте на пътешествие по пътя на наследството в Русенския край. Останки от величествени крепости свидетелстват за хилядолетна история край голямата европейска река Дунав. Повече от 23 столетия продължава животът при римския кастел Сексагинта Приста. В гънките на Русенското поломие се издига средновековният Червен, единственото място, където историята истински се извисява над нас и ни кара да вдигнем глава, за да я обозрем. Близо до Дунав се намира предшественикът на съвременния град – римският кастел Сексагинта Приста. Крепостта е част от римската отбранителна система по реката и важно пристанище за флота. Името на Сексагинта Приста означава пристанище на 60-те кораба. Основаването на града се свързва с император Домициан през първи век. С 60 кораба от типа Пристис било възможно да се пренесе цял легион на отсрещния бряг на реката. Така започват успешните войни на императора с племената даки. Духът на храбри люде витае по тези места. Великата цивилизация на римляните завещава на поколенията вещина в изкуството на войните и опит в строежа на градове, крепости и лагери. Културата на древния Рим е известна по цял свят. Днес експозицията на открито на Регионален исторически музей Русе е добре уредена и лесно достъпна. Надписи от онова време разказват истории на владетели и победители. Богато украсени каменни стели свидетелстват за делниците и празниците на древните хора. Посетителите могат да видят северната крепостна стена, бранила империята от варварите. Ясно личат основите на североизточната четириъгълна бойна кула. Очертават се помещения на казарми. Подземно съоръжение от съвременността, бомбоубежище, е превърнато в част от експозицията и разказва за религиозните култове на обитателите по тези земи от началото на миналото хилядолетие. Тук може да се научи повече за силните божества, покровители на древните предци. Култът към Митра е свързан с тайнствени ритуали и мистични изживявания на младите войни. Вярата в прераждането и вечния живот се преплита с убеждението, че планетите от Слънчевата система влияят върху човешката съдба. Олтари с посветителски надписи и оброчни плочки на богове свидетелстват за богатата култура на хората по тези земи. Тракийският конник Херосът е сред най-популярните божества в началото на хилядолетието. На почит са великата богиня майка, Аполон, Диана Артемида. Техните изображения украсяват храмове и светилища. През последните години археолозите изследват по-обширна част от крепостта. Открити са тракийски култови ями. Храм на Аполон пази култов камък с надпис. Очертават се основите на принципията. Щаб на армията, където се пазят бойните знамена.
Според клаузите на Берлинския мирен договор от 1878 година, всички крепости в княжество България са разрушени. Само портата Кюнто Капу е останала от русчушката крепост. Специалистите смятат, че така, облечени в желязо, са изглеждали и българските средновековни порти. Името на портата идва от думата кюнт – тръба. Край Кюнто Капу минавал водопровод в османско време. Близо до портата се издига храмът Света Петка Параскева. Определянето на патрона й осъществява приемственост с миналото. Така се наричала последната скална църква по Русенското поломие, засипана след освобождението. Днешният храм Света Петка е на архитект Сава Бобчев. Архитектурният план повтаря известната златна или кръгла църква в Преслав, строена от цар Симеон Велики. На един от високите хълмове при Русе се издига Левент Табия. Това е каменно укрепление, крепостен форт на османската русенска крепост от 19 век. Фортът побира от 3000 души гарнизон, пригоден за самостоятелна отбрана. Бил склад за оръжие и боеприпаси на Дунавската флотилия. От тук оръдията можели да обстрелват румънския бряг, но всъщност служили за отбрана на града от юг. По стените, градени с местен русенски варовик, се четат надписи и графити, свидетелства за живота на войници и обитатели на укреплението през 19 и началото на 20 век. През социализма укреплението е преустроено в ресторант с различни салони, в духа на дунавските държави. И днес мястото е ресторант с винарна, залите са изрисувани с исторически сюжети, обзаведени са в различни стилове. Наблизо е най-високата на Балканите телевизионна кула. Издига се на височина 201 метра. На 35 км от Русе по посока към София се намира археологическият резерват средновековен град Червен. Високата 12 метра триетажна бойна кула при западната порта е изцяло запазена. Видът й става основа за възстановяването на емблематичната балдуинова кула на Царевец. Място за икона на светеца Покровител личи вдясно от портата. Вълнуващо живеели средновековните хора. Времената били размирни, поминъкът труден. Културата на този край обаче е оставила много свидетелства, преоткривани от следващите поколения.
Червен е най-значимият средновековен български град през 14 век на север от столицата Търновград. Средище на желязодобивната индустрия в североизточна България, център на занаяти и търговия. В центъра на вътрешния град някога се издигал замъкът на червенския болярин. Останките на импозантната сграда дават информация на специалистите да направят възстановки на някогашния й вид. Замъкът бил на няколко етажа, в двора имало църква. Не само по бойниците на кулите бдели стражите, но и близо до покоите на владетеля на този край. През средновековието Червен е седалище на митрополит. В очертанията на града са запазени останките на 11 църкви. Някога в околността имало живи скални манастири, обители на българската духовност и култура. Митрополитската църква е една от най-добре съхранените. В пространствата вътре личат следи от стенописи. Подът е заслат с керамика, оцеляла и в съвременността. По главната улица се различават застроените някога плътно една до друга къщи. Отдолу с дюкяни, над тях жилища. Гълчавата на всекидневието се разнасяла по тези места векове наред. В средновековния град живеели около 10 000 души по времето, когато столицата Търновград имала към 100 000 жители. За сравнение, световната столица Цариград била обитавана от около 1 милион души. В Червен са открити 2 водочерпателни съоръжения. Достъпно е това от южната страна на крепостта, близо до реката. Каменна стълба в тунел води до подземен карстов извор. От него хората се снабдявали с вода през размирни времена по време на дълги обсади. При източната порта са запазени каменни ясли, хранилки за животните, с които се придвижвали средновековните граждани. След османското нашествие през 1388 година Червен постепенно запада, защото градът губи стратегическото си военно положение. Векове наред обаче селището е живо. Градът съществува и до 16 век, когато седалището на митрополита се премества в Русе. Историческото наследство на русинския край впечатлява, провокира, оставя спомени за романтично минало на гордите местни обитатели.